Здравейте ви, боксери и ютубъри! Аз съм Pigman21 и днес искам да ви представя един доста интересен и хубав сървър, който аз лично много харесвам. Както виждате, доста добре изглеждащ. Това е спаунът. Има варпове. Къщите се защитават с фекшени и резиденции. Това са ето тук админите, Боксерчето, Лексмарк, Гало и Лунахалк. Има най-различни команди и плугини, които доста аз лично харесвам. Това е официалният сайт на сървъра. Има джобс, с които може да ставате випове. Тук са написани всички права, които получавате като станете випове. Ако искате, може да живеете в парцели или може да живеете надалече. Друго, което искам да кажа, какво бих казал? Лично казано, много е хубав сървъра. IP-то ще е долу в описанието на клипа. Упс, че взех криншот. Има плагин, в който може да гледате времето. Ето там горе момент. Ето там горе. Малко съм бавен. Ето там. Няма да ходя до там. После ще го видите като влезнете. Има free items под спауна. Ако ви са нужди. Предимно е храна, дърво и вълна. И това е всичко за сега. Очакваме ви в сървъра. Надяваме се да дойдете. Виждаме.